И така, твой ден продължава. Европейският съюз свиква историческа среща на всички външни министри в Киев. С тази тема ще започнем да си говорим тук с Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи, и журналиста Валерий Тодоров, когато включвам обаче от разстояние. Здравейте, господа, и на двамата. Здравейте. Добре, господин Тодоров, бях така тръпна да ви чуя дали всичко е наред с връзката и с звука. Давам думата на господин Керемечев първо, защото е в студиото, има предимство. Европейският съюз свиква историческа среща на всички външни министри. Това е обявил ръководителят на външната политика на европейското семейство Жозеп Борел, като е казал следното: свикваме тази историческа среща в Украина, страна, кандидатка и бъдеща членка на Европейския съюз. Ние сме тук, за да изразим нашата солидарност и подкрепа към украинския народ. Каква е символиката на тази среща? Нещо, което не сме виждали досега, макар и другите ключови визити. Има износване, изтъркване, така да се каже, на усилията, които полага Европейския съюз, защото и си Съединените щати към Украина. Вече се вижда, че тази война ще продължи доста по-дълго, отколкото е очаквано. И се вижда, че има умора вече в някои страни, най-вече в източната част на Европейския съюз, към подкрепата към Украина. Видяхте изборите в Словакия, какво показаха, доста про Русия и даже по-про Путин, бих казал, партии. В момента имат около 40% подкрепа. Видяхте противоречията, които има Полша, Унгария, Чехия, Румъния, с украинското зърно. Тоест има напрежение в момента между особеностите на европейските държави, членки на Европейския съюз, и Украина. Трябва да се направи тази среща, според мен, така да се каже, за стягане на редиците, за консолидиране на единната политика, защото все повече гласове, ето както и бъдещия кандидат премиер господин Фицо на Словакия, започна да говори по-скоро в сферата на Орбан, отколкото на единния глас на Европейския съюз. Той, неговата политика за спечелване изборите беше нито един патрон за Украина. Тоест, точно този тип изказ започва да притеснява западноевропейските партньори на Украина. И според мен това всъщност е, не се настяга на риците, показване на единна позиция на Европа. Тук можем ли да добавим и Съединените американски щати? Преди да влезем в ефир, коментирахме, че така в приятия закон няма нови средства за Украина. Сделка в последните минути е спасила Съединените щати от блокиране на федералното правителство. Гласувана беше временна мярка за взимането на още заеми. Така е избегната опасност правителството да остане без пари. Обаче в така приятия закон няма предвидени нови средства. Това беше искането на републиканците. Републиканците ще оказват все по-силен натиск към правителството на Байден за намаляване или по-скоро за отчетно за разходите, които се дават на Украина. Републикански сенатори и конгресмени казват: да, ние искаме да продължим подкрепата, но искаме да е много ясно къде точно се изпращат тези средства, как се изразходват, във връзка, разбира се, с критиките, които има към Хантер Байден, сина на президента Байден, с корупционните му скандали преди години, точно в Украина. Добре, присъединяваме към разговора вече господин Тодоров. Давайте, господин Тодоров, вие какво виждате в тази историческа, се определя тази така среща на външните министри на Европейския съюз в Киев, и като добавим информацията, която идва от Съединените американски щати? Да, очевидно, че има умора, има разочарование, има срив в очакванията, безпокойство за бъдещето, колко ще продължи конфликта, каква ангажираност още ще се наложи. Мисля, че ние медиите в известна степен, покрай политиците, също носим вина за това, че се преекспонираха някои очаквания. Ясно, че тази офанзива, която се очакваше да даде бързи или така силни резултати, вече буксува, идва, настъпва новия сезон, в който бойните действия очевидно ще се водят от дистанция. Затова и както забелязваме, около съседните страни се увеличава поддръжката с авиация. Както знаете, и в НАТО разполага самолети АЛАКС за електронно разузнаване в Литва, самолети в Румъния допълнително, също така противоракетни системи. Явно е, че няма да може в близка перспектива да се уеднаквят вижданията между различните страни. Има икономически, има политически, има хуманитарни проблеми. Ето виждате проблема между Полша и
Украина. Сега, ако рязко се промени позицията на Словакия, това също ще бъде проблем. Тревожно, разбира се, че Американският конгрес е разделен в позициите си между двете камари. Вероятно, самовременно е отложена помощта за Украина, но въпросът е в какви обеми и с какво темпо ще се помага по-нататък остава. От това ще зависи и така увереността, с която Украина ще се отбранява. Нека да отбележим и нещо друго, което забелязват военните експерти. Прекалено големи, тежки жертви в жива сила се дават в момента с идеята да се напредне на всяка цена, но изтощаването на живата сила ще затруднява и по-нататък военните действия. Добре. Разбира се, има и окуражаващи моменти. Ето тази асоциация на отбранителната индустрия, която иска да компенсира... Това беше следващата тема, която исках да обсъдим, да. Този алианс отбранителен. Всъщност идеята е 19 държави и 308 предприятия, които обединяват усилията, за да може част от техниката, също така и боеприпасите, да се произвеждат на украинска територия. Идеята е добра. Въпросът е, че това няма, също ще се проточи във времето. Аз мисля, че е време да се времето, помисли в смисъл, че трудно ще се реализира бързо или нещо друго имате предвид? Вижте, това са инвестиции. Инвестицията може да се вкара по-бързо. Въпрос е, че на самото производство, нека да отбележим, че Украина е така база на съветската тежка индустрия някога и на съветския военно-промишлен комплекс. Т.е. тази база съществува, но тя е приспособена към съветските стандарти. За да тръгне едно такова производство, трябва съвършено нов тип инвестиции, съвършено нова политика. Да отбележим, че става дума за доставки, добре, за технологии и всичко това не се решава. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Тодоров. До нови срещи тук в студиото. Завършваме разговор с господин Керамечев за отбранителния алианс. Доколко трудно наистина този алианс би могъл да даде резултати и ефективност за инвестиции, става въпрос. Това трябваше да стане по-рано и за съжаление става по-късно, отколкото е очаквано, защото видя се, че държавите, които имаха най-вече по съветски стандарт оръжие, го изчерпаха. Всичко, което може да бъде дадено, е дадено. Вече говорим за наистина изтъргване, така да се каже, на складовете. Както видяхте, Полша, един от най-големите поддръжници на войната, на Украина в тази война, каза, че ние вече няма какво да дадем от нашите складове. Можем само да пренасяме, тъй като вече ние започваме да преоборудваме нашите въоръжени сили с стандарти на НАТО техника. Това, че България между другото е включена в този алианс, е много важна стъпка, защото само да допълня господин Тодоров, това, което той каза, че да, Украина разполага с огромен потенциал на съветски тип производство на оръжие. България също има такъв опит и продължава да работи по лицензите от съветско време. Така че България може много да помогне за възобновяване на бързо на производството на все още по съветски стандарти оръжия на Украина. Т.е. трябва да си ги произвежда, колко да чака да ги получи от някъде, докато стартират производствата по стандарти на НАТО. Т.е. България е много важен на част от този компонент, затова е включена, както виждате, още в авангарда на това решение. Добре, на финал сме на нашия разговор да обсъдим и нещо ключово в момента за нашата страна. Ключово казвам като тема, която се вдигна в дневния ред. Певски поиска МВР да забрани влизане на руски автомобили в България. Това се случи на 30 септември. А днес чета вече и България забранява влизането на руски автомобили. МВР се задейства сякаш след това, което така предложи Делян Певски. България също ще забрани влизането на руски автомобили. У нас сигурен съм, че до края на деня забраната за влизане на руски автомобили ще почне да действа на територията на България, като искам да вметна, че за товарните автомобили тя работи от няколко месеца, е заявил пред БНТ директорът на гранична полиция, главен комисар Антон Златанов. Резонно ли е това? Какъв ще е ефекта? Как анализирате тези мерки? Тук говорим за автомобили, частни лични автомобили, както и такива, кажем, микробуси до 10 места. Това е едно решение на Европейската комисия, което е доста
интересно. Те намериха вратичка да възпират влизането на тези автомобили. Това е точка на митнически закон, че тези автомобили биха могли да бъдат продадени в, на територията на Европейския съюз и следно руските граждани да получат някакъв печалба от това. То в момента, разбира се, има санкции. Според мен това е типична вратичка за ограничаване на влизането на руски граждани в територията на Европейския съюз. Тук България, между другото, се присъединява към ястребите. Вратичка. Тоест не казваме, ние не допускаме руски граждани, обаче през една вратичка ние не ги допускаме с автомобилите им. Заобиколно да не ги допускаме. Искам да ви кажа, че ние се присъединяваме към ястребите в това решение на страните членки на Европейския съюз, защото останалите държави са балтийските държави, Полша и няколко скандинавски държави. Тоест около нас страните още не са взели тази мярка. Нека да подчертая, че тези държави, които са взели тази мярка, са нали по-далеч в момента. Даже ако руски гражданин, който пътува с редовни документи през тези страни, има лаптоп или мобилен телефон, така, той също подлежи на конфискация, тъй като би могъл да бъде по този митнически закон обект на търговия, т.е. той да продаде този лаптоп. Така че, според мен, Европейската комисия се опитва през тези канали да затегне още повече влизането на руски граждани на своя територия. Ще има ли... Какъв е ефектът от това нещо? То на хора... Резонна ли е тази мярка? Да, то на хора, между които вече имат издадени визи. Тоест, хора, руски граждани, които вече имат издадени визи, да ги затрудниш да влязат на територията, при положение, че те имат това легално право. Не смятам, че ще има кой знае какъв ефект. В крайна сметка, през България по-скоро транзитират такива лични автомобили, отиват към Сърбия, където там нямат проблем с достъп. По-скоро е, няма да има някакъв огромен ефект нито върху санкциите, които България участва в тях, тъй като руски граждани, които пребивават с лични си автомобили в България, са много малко и те така че не могат да пребивават повече от 3 месеца. Трябва да ги изварят от границата, от страната, така или иначе. Тоест, не виждам кой знае каква мярка. Нищо общо няма с Шенген. Това, което казва господин Пеевски, не съм съгласен с него. Няма общо. Нищо общо няма с Шенген. Не. Това не е изискване на Шенген. Други страни членки на Шенгенското пространство, като да кажем Унгария, Словакия, нямат такива ограничения. Румъния ще съди Австрия. Просто ми подадохте темата на финала. Няма как да не се възползвам да не попитам. Румъния ще съди Австрия в най-висшия съд на Европейския съюз по отношение на червената светлина, червения картон, който дава за пореден път на Румъния за влизане в Шенген. Призиви се чуха, че България също трябва да поеме този подход. Няма да го направи, защото ние от самото влизане на Румъния и България в Европейския съюз и още преговорния процес, Румъния има съвсем друг тип преговорни политики. Тя има много по-рязка позиция, много по-отстоява своите позиции в Европейския съюз. Само ще дам един пример. Когато Европейския съюз преговаряше с Канада за безмитно свободна търговия, извинявайте, споразумението, тогава Румъния наложи вето на влизане на този договор, докато не паднаха визите за румънци и българи за пътуване за Канада. Така че извода какъв е? Много е вероятно, че Румъния може би ще свърши мръсната работа за България този път. Добре, благодаря ви, господин Киримичев. Щях да продължа нататък да попитам извода за нас какъв би следвало да бъде и защо и как изглеждаме ние, когато някой друг ни върши мръсната работа. Изглеждаме, да. Да. Благодаря ви много. Уважаеми зрители, това е финала на Твоя ден за днес. Утре ви очакваме отново, утре 3 октомври. Бъдете с нас.